За поредна година община Тунджа организира безплатни лагери за ученици в местността Бакаджик. От 15 август започват безплатните летни лагери за тунджански ученици, които ще продължат до 9 септември. Тези лагери ще се проведат в посетителския център на община Тунджа в лесопарк Бакаджик и ще бъдат с продължителност по 5 дни. В тях се включват групи, ученици и преподаватели от нашите училища, които са пожелали да участват в тази програма за участие в тези безплатни детски лагери, подчертавам безплатни. Финансирането е от Фонда за подпомагане на ученици и студенти с високи постижения в образованието, изкуството и спорта. За децата е подготвена програма от аниматори, планирано е да се проведе и пленер. Планиран е и отдих за пенсионери в общинската база в лесопарка, съобщи кметът на общината Георги Георгиев.